Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Васил Димов се интересува от бъдещето на пилотите в Мерцедес, като двата му въпроса са пряко свързани един с друг. Ще успее ли Валтери Ботас да спечели в крайна сметка, да стане победител, и ще завърши ли Луис Хамилтън в кариерата си в екип, който ще има нужда от развитие, нещо от типа на края на кариерата на Кими Райконен в отбора на Алфа Ромео. Наистина интересни въпроси. Трудно да се прогнозира във Формула 1 каквото и да било, но си мисля, че по първата тема за Валтери Ботас, това, което видяхме в Австралия, до някъде и това, което видяхме в Бахрейн, макар че Бахрейн той беше много по-примирен, но си мисля, че Валтери е абсолютно наясно с позицията, в която се намира в кариерата си, в живота си в момента, че трябва да направи абсолютно всичко възможно, за да спечели шампионата тази година. Това е неговия голям шанс, но може би в някаква степен така увереността се позагуби, виждайки колко по-напред са Ферари в Бахрейн и поглеждайки му напред във времето, вероятно не се вижда в ролята на пилот, който да успее да се пребори не само със своя съотборник, но и с екип, който има по-бързите от автомобили от тях, ако това, разбира се, е случая за Валтери. Като цяло Валтери има талант, има качества, поне със сигурност не по-лоши от тези, които имаше Нико Росберг, за да стигне до титлата, или Дженсен Бътън. Просто въпрос на стечение на шампионата, на начина, по който ще се развиват автомобилите в следващите месеци, и ако има и по-добър шанс за сравнение с това, което имаше през миналата година, Валтери може да се окаже в позицията да се бори за спечелване на титлата. Мисля си, че наистина има възможности да стане големия победител. Просто има обаче много фактори, от които това ще зависи. Що се отнася до Хамилтън, дали Хамилтън в някакъв етап от своята кариера би приял подобна позиция като тази на Кими, или може би дори като тази на Алонсо в последните две години от работата му в Макларен. Склонен съм да мисля, че по-скоро това е трудна перспектива за него, и не можем да смятаме, че това ще се случи. Хамилтън в момента, в който реши, че е време да напуска Формула 1, просто ще я напусне, ще започне да се занимава с толкова много неща, с които тъй или иначе той обича да се занимава извън спорта, и не вярвам, че ще приеме роля на старши пилот в някой от по-малките отбори, само и само да остане във Формула 1. Той доста отдавна проявява и признаци на това, че Формула 1 в огромна степен не е онова, което той би желал да бъде, и не се чувства особено комфортно с всичките тези безкрайни пресконференции и стереотипен начин на работа при всеки един от уикендите, срещи с спонсорите и така нататък, и така нататък. Просто в момента, в който погледне към излизане от Формула 1, което ще се случи вероятно до година-две, просто ще се раздели със спорта, и то от топ ниво, в което се намира в момента. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.